Класическо съперничество за испанския баскетбол. Два от грандовете един срещу друг. Валенсия спечели последната си шампионатна среща с Барселона, но пък няма успех в скорошните си 4 визити в Каталония. Гледайте Барселона-Валенсия. Неделя, 4 февруари от 19:30 по Диема Спорта HD. Оклахома Сити Тъндър демонстрира великолепно подобрение в резултатите спрямо миналия сезон и държи място в зоната за плейофите. Сакраменто Кингс има същата цел и предстои топ двубой на запад. Не пропускайте следващото предизвикателство за Саша Везенков. Гледайте Оклахома Сити Тъндър Сакраменто Кингс. 11 февруари, неделя от 22 по Диема Спорта HD. Спорта вниманието е насочено към тях. Но за техните успехи стоят много, много хора. Ние заставаме зад всички вас. FBET подкрепя българския спорт и хората, които го подкрепят.